Здравейте, кинофенове! Днес е един малко по-специален ден, за това ще направим едно малко по-специално видео. Мишо си идва от Америка и ще отидем да го посрещнем лично от летището. Затова това ще е първият кинофен влог, но преди да започнем да свършим няколко задачки, с които да го изненадаме. Нека започваме! Кинофенове, вижте какво съм подготвил на Мишо. Принтнах името му заедно с кинофен, за да може да го посрещам точно като по филмите. Също така купих едни много яки фигурки, с които мисля да го изненадам, като например тази на Дарт Вейдър. Вижте я. Супер яка, нали? Освен нея сме взели и на Йода върху Люк. И освен Star Wars има малко Star Trek, които ще ни украсят студиото и ще стане малко по-цветно и филмово. Нали? Дано му хареса! Време е да тръгваме, кинофенове, защото ще закъснеем. А не искаме все пак нещо да ви чака. Сега ще трябва да се позабързам, защото разбрах, че полета му е кацнал току-що и вече се бавим. Така че да, настъпваме газта! Почти изтигна. Да, той е тук, дами и господа. Ето го. I'm back. Вече не мога да говори български. Пробвай си. Здравейте, кинофенове, върнах се от Америка и очаквайте много нови видеа. Започваме. Говори български. Пробвай си. Здравейте, кинофенове. Ето така изглежда човек, уморен от тежкия полет и 4 месеца работа в Америка. Но това не е важно, кинофенове. Вече съм тук и съм готов за работа. С Ники сме ви приготвили много нови видеа. Интересни, различни рубрики, класации и така нататък. Но все пак искаме да ви попитаме какви искате да бъдат нашите видеа. Дали да направим нещо интересно, нещо различно. Напишете долу в коментарите, ще ни бъде много интересно да ги прочетем. Върнахме се и сме готови за работа.